няколко думи за Евангелието на Лука, което според повечето изследователи на новозаветните текстове е изключително сходно с Евангелието на Матей, и всъщност Матей и Лука използват Евангелието по Марк като основа на своя разказ. Т.е. те допълват сериозно това, което Марк вече е написал, и разбира се, в зависимост от това кой на каква аудитория пише, те предават своята перспектива. Разбира се, за Матей могат да се говорят още много-много неща. Това, което е характерно за Матей, да кажем, силно внимание върху притчите на Христос. Докато за разлика от Матей, който мисли за притчите, разбира се, много от духовните реалности могат да се разкажат с притча на евреите, тъй като тяхното мислене позволява мислене в притчи. И всъщност те знаят, че една притча е измислена история и че всъщност притчата има за цел по един много, как да кажа, креативен начин, творчески начин да изрази истини, които стоят в самата притча. Матей е запомнил и е запечатил в Евангелието си изключително голяма част от притчите на Христос. За разлика от него обаче, Лука спира вниманието си по-скоро на лица, на отделни лица, чието живот, чиято история или чиято трансформация е много важна. Затова в Евангелието по Лука някои персонажи се появяват много често и тяхната лична история е разказана. Разбира се, казахме, че Евангелието на Матей, което е писано от евреи за евреи, е малко по-патриархално. Там мъжете са главните действащи лица. Там Йосиф е важен в историята на зачатието и раждането на Исус Христос. Лука обаче, който е грък и който е лекар на всичкото отгоре, отделя изключително внимание на жените. И затова, ако сте забелязали, първо неговата история е най-подробна по отношение на раждането на Христос, тъй като за един лекар раждането е много важен момент. Зачатие и раждане. Второ, той е този, който ни представя историята на Мария. Нали, за Матей, колкото и да е важна Мария, в крайна сметка тя е жена, и ако тя е главно действащо лице в разказа за Исус Христос, тогава разказа за Исус Христос няма да има толкова, няма да побие в културата на евреите. Много лесно те ще отблъснат това нещо. Защото еврейското общество е изключително патриархално. За разлика от еврейското общество, гръко-римското общество е било много по-приемливо, много по-приемащо, искам да кажа, жени и ролята на жените в религиозния, в политическия живот. Вярно е, че в гръко-римската история нямаме жена цар или жена сенатор, но имаме жени, които са жрици и свещеници. Защо? Защото в политеистичната религия на езичниците има богове и богини. И много често на богините служат жени свещеници и жени, които са пророци на тези богини. Така че в това общество, гръко-римското общество, имаме много по-сериозна приемственост на жените и на участието на жените в религиозния и социалния живот на обществото. Интересно е, че Лука, например, говоряки за така с подробности за обстоятелствата, при които Христос, Сина Божия, зачна и роден от Мария, той вплита цялата тази история в няколко срещи. Среща между Елизабета, която ще бъде майката на Йоан Кръстител, предтеча, и Мария, майката на Исус. След това няколко срещи в храма, когато Христос трябва да бъде обрязан още като малко дете, с Симеон, с Анна, които са пророчица, живеещи в храма. Там има едно пеене на песни, едно възнасяне на Бога в псалми, в химни, много интересни елементи, които Лука е съхранил в паметта си. И в Евангелието на Лука, да кажем, участието на Мария Магдалина, сестрата на Лазар,
Това са много важни личности, много важни последователи на Христос, които имат много важно участие в живота на апостолите, на учениците на Христос. И след това ги виждаме в горницата, Деяния на апостолите. Едно от нещата, които трябва да разберете, е следното. Лука трябва да бъде четено ръка за ръка с Деяния на апостолите. Докато Йоан трябва да бъде четен ръка в ръка с Апокалипсис или Откровение. Сега, тези двама евангелиста създават и втора книга, която след това става част от канона на Новия Завет. И в мисълта на тези двама автора, на Лука, който написва Деяния, и Йоан, който написва Откровението, Деяние е втора част от Евангелието. Както и Откровение, Деяние е втора част от Евангелието на Лука, Откровение е втора част от Евангелието на Йоан. Най-доброто, което може да направите, е просто да свържете тези две книги и да не, как да кажа, да, макар че те са написани в различни исторически периоди, просто да гледате на тях като на един общ текст. Това ще ви помогне да разберете както Евангелието на Лука в светлината на Деяния, така и Деяния в светлината на Лука. И обратното. Както Йоан в светлината на Откровението, така и Откровението в светлината на Йоан. Първо, защото това са текстове, написани от един и същ писател. И там има последователност на идеите. Има свързаност на идеите. Разбирате ли? Другото, което е много полезно при такова упражнение, защото сега говорим за Нов Завет, е следното. Деяния на апостолите проследява земната история. Тоест, какво се случва с църквата? След възнасянето на Христос. Земната история. Какво е следствието от спасението в Христос? Значи разбирате, че ако нямаме книгата Деяния на апостолите, ние няма да знаем за Петдесетница въобще. И какво се е случило в резултат на Петдесетница? Така, Петдесетница е резултат от това, което Исус извършва на кръста. И фактически от Петдесетница нататък имаме приложението на това изкупление. Тоест, изкуплението не завършва с раждането на Христос. Тоест не започва с раждането на Христос. Това, което Христос прави своето публично служение, не е изкупление. Защото изкуплението е осъществимо само чрез кръвта на кръста, възкресението и след това възнесението, благодарение на което разбираме, че всъщност царството, за което Христос казва в Евангелието, наближи, започва с деня на Петдесетница. Ако може ли да изключи това е светлина там, защото това много различно става. Всъщност, разказа на Лука е в две части. Първо, живота на Исус Христос, изкуплението, което изработва, и след това приложението на това изкупление и началото му, което е Петдесетница. Едно от нещата, които трябва да разберете е следното. Че когато говори, Христос говори за идването на царството, голяма част от нещата, които говори за царството, са свързани с това, което се случи на Петдесетница.
Защото в деня на Петдесетница се излива Светия Дух, т.е. излива се самото царство. И за Лука, приятели, това е много важно, както за Евангелието, така и за Деяния на апостолите, царство е равностойно на дух. Духа е царството. И защо царството е небесно, да кажем, според Матей? Защото духа е Божий и той идва отгоре. И ако духа, който идва отгоре, започва да ни управлява нас, които сме тук долу, нашето царство, т.е. нашите отношения са небесни. Защото се управляват от небесния принцип, от духа на Бога, който ни движи. Затова идването на царството в сила е свързано с Петдесетница. И ние не трябва да, ние като Петдесетни особено, този момент въобще не трябва да го изпускаме. Христос е казал, някой от вас няма да умрат преди да видят царството да идва в сила. Добре, ако Исус говори за края на света, значи той е подвел учениците. Но ако говори за Петдесетница, съвсем не ги подвежда. Разбирате ли? Фактически, акта на Петдесетница е момента, в който Христос се е възнесъл в небето, извършил е делото на умилостивени, оттам нататък изкуплението на всички хора започва. И в този смисъл, само да разберете, чудесата, които са описани в Евангелието, те не са изкуплени. Те са чудеса. Възкресението на Лазар изкупление ли? Не. Той пак умря човек. Защо? Защото това, което Христос направи, е преди кръст. Той просто съживи Лазар. Не го възкреси по смисъла, по който сам Христос ще възкръсне, с възкресението, с което ще възкръснат праведните в края на времето. Разбирате ли? И в този смисъл, изцеленията, храненията, всичко това, това са чудеса. Това са знамения, които сочат към самия Христос, и сочат напред към естеството на царството. Но това още не е царството. Защо? Защото Христос служи като пророк, като първо пророк. И чудесата всъщност, които той върши, са в рамките на неговото пророческо служение. Така. Подобно нещо може да се каже за откровението на Йоан. Откровението на Йоан ни разкрива картината на небесната история. Какво се случва в небето, след като Сина Божий се възнася в небето? И докато Евангелието на Йоан ни разказва за земното служение на Христос, Откровението на Йоан ни разказва за небесното служение на Христос, след като е приключил земното. А какво е небесното служение на Христос, след като е приключил земното? Ами, първосвещеническо и царско. Извършване на умилостивение за всички хора в небесния храм, поемане на управлението на всички народи и битката с злите ангели и злите хора, които се противопоставят на това управление. Както и видение за бъдещия свят, такъв какъвто Бог ще го сътвори в края на времето. Но всичко това е небесното дело на Христос. Небесната история, която се случва вследствие на изкуплението, което той постига на земята, разказано ни от Евангелието по Йоан. Но и двете книги са написани за едни и същи общности. И те служат като наръчник, който да помогне на християните да се ориентират. На едните какво се случва след като Христос е възнесен на земята, в историята на Неговата църква, а в другия случай, какво се случва в небето, когато Христос е възнесен в небето и какво прави там в резултат на това, което първо е направено на земята. Разбира се,
канона някак си на Новия Завет не е ориентиран, не е подреден по, как да кажа, по авторство, а по хронология. Хронологически. И това понякога ни бърка повече, отколкото да ни подрежда правилно разбиране. Та, както казахме, Евангелието по Лука, подобно на Евангелието по Матей, съдържа голяма част от материала на Марк, с изключение на това, че всъщност в Лука имаме доста внимание обърнато на отделни персонажи, на отделни хора. И всъщност в докато в Евангелието по Матей имаме идеята за прощение на греховете, спасяване на людите, в Евангелието на Лука преобладаващата идея е намиране на загубен. Затова притчата за загубената драхма е само в Евангелието по Лука. Притчата за блудния син, поправете ме ако греша, е само в Евангелието по Лука. Защо? Защото Лука е езичник, който се намира в компанията на евреи, който не стои в Аврамовия завет. Той не е част от Божия народ. И в този смисъл, той е част от нещо, което много отдавна е било загубено. Той е част от хората, които биха се идентифицирали с блудния син. Не той, който е останал в дома на баща си, а този, който е взел от баща си каквото му трябва и го е пропилял и всъщност е станал приятел на свинете. Свинете са символ на езичеството, езическата вяра. Лука ни го разказва това нещо с голям драматизъм. Защо? Защото докато Матей е разбирал себе си вероятно като човека, който е разпознал ценната перла и отишъл и е продал всичко, за да я следва, за да я вземе, Лука гледа на себе си като загубения син, който сега е намерен. Разбирате ли? Тъй като той е езичник, той не принадлежи на Бога, в смисъл, той не е ония син, който остава в дома на отец и който е работил нивата. Дали? Така че вижте, интересно е, че личната история на всеки от авторите по някакъв начин им подрежда мислите и създава историите, които след това ще бъдат част от тяхното евангелие. Така, нещо друго, което характеризира Лука. Силно внимание на бедните и неправданите. За жените вече говорихме. Така, понеже времето ни притиска, ще кажа няколко неща за Евангелието по Йоан, което ще приключим за днес. Трите евангелия, Матей, Марк и Лука, как са подредени канонично в нашия Нов Завет, се наричат синоптични евангелия. Заради гръцката дума синопсис, която всъщност означава хронология или следствие, логическата подредба на хронологическата подредба на събитията в живота на Христос. И трите евангелия следват един и същ, принцип. Те следват хронологически, къде Христос е бил, какво е казал, какво е направил, в общи линии се опитват да предадат цялата хронология на събитията в живота на Христос. Евангелието на Йоан е много по-различно и то е организирано по съвършено различен принцип. В Евангелието на Йоан липсва хронология. Липсва първо беше тук, след това беше там. Тук каза това, там каза онова. Нямаме идеята за едно след друго, нямаме идеята за хронология. Въпреки това, Евангелието по Йоан
Единственото Евангелие, което ни дава да разберем, че Христос е влизал в Ерусалим на три пасхи по време на своето публично служение. Три пасхи. И ако не Евангелието по Йоан, което се води още най-нехронологичното Евангелие, ако не беше това Евангелие, ние нямаше да знаем, че служението на Христос е протекло в рамките на 3 години и малко. Така че това Евангелие е хемохронологично, хем не е хронологично. Защо е хронологично? Защо е нужно да знаем, че има три пасхи? Защото Евангелието на Йоан се занимава с това, което Христос прави предимно в Ерусалим. Като особено внимание е отделено на храма. Ето защо е важно да знаем, че Христос е бил на три пасхи там. На всяко от пасхите той е влизал в Ерусалим и е бил в храма и е казвал определени неща, които са свързани с това, което той е дошъл да направи или това, което самия той е. Така в паметта на църквата е останала идеята, че всъщност Евангелието по Йоан е написано от Йоан Завидеевия син, който в Евангелието по Марк, например, е наречен син на гърма. И е много трудно да се съчетае идеята за сина на гърма с възлюбения ученик, любящия Господа, който се е гушнал в своя любим учител на Господната трапеза. Просто някакси тея два характера са трудно съвместими, така да кажем. Макар че някои твърдят, че както Петър преживява трансформация в живота си и от един кремаклия, нали, който говори първо без да мисли и който се страхува от това да не бъде заловен като своя учител, след това става безстрашен проповедник, някои твърдят, че по същия начин Йоанн от син на гърма става апостол на любовта и всъщност написва своето Евангелие в края, така, втората част на първи век, напълно променен. Има учени, които твърдят, че Йоан не е Завидеевия син, но няма време да влизам в такива, да ви обяснявам въз основа на какво. Въпросът е такъв, че интересно е, че Йоановата мисъл представлява една различна мисловна традиция. И това е свещеническата традиция. Която много силно се вълнува от Ерусалим и храма, който е в Ерусалим, тъй като всъщност храма и Ерусалим е мястото, на което обитава Бог. Тоест, земята може да става какво ще да става, но ако това нещо стане в Ерусалим или в храма и това е погубително, тогава е страшно за всичко останало. Затова всъщност Йоан ни дава да разберем какво Христос прави в Ерусалим, в Юдея и специално в храма. Какво има да каже там? Цялото Евангелие е организирано около поученията на Христос в храма. Сега, като цяло, Евангелието е разделено в общо казано две части. От 1 до 11 глава имаме книга на славата. Тоест, това е момент, в който това са глави, в които ни се разказват чудесата, които Христос е извършил и някои неща, които казва, свързани с чудесата. Евангелието на Йоан обаче, трябва да се коригирам, Исус не върши чудеса, Исус върши знамения. Знамения. Така, практически. Чудо и знамение са едно и също нещо. Само че чудото е това, което е видимо.
Нали? Докато знамението е това, което е невидимо. Невидимото, невидимия смисъл на видимото случващо се нещо. Всеки може да види чудото. То е видимо. Но не всеки може да разбере смисъл, т.е. да разбере знамението в чудото. И от тук всъщност идват пререканията между Христос и онези, които не виждат знамението в чудото. Така. Ще ви дам пример. Кое е първото нещо, което Христос прави, което поставя началото на Негото публично служение според Евангелието на Йоан? Много е важно, много е важно да се служите с това според Евангелието. Добре. Не мислите ли, че това е безкрайно значимо събитие, за да бъде пропуснато от трима евангелисти? Така. Сега, няма да ви обяснявам защо те не са го запомнили или защо са го забравили. Но, сега, въпросът е такъв, че според Йоан, това е първото знамение, което Исус направи и се казва така, ако четете втора глава на Йоан, ще разберете, че така той яви славата си и те го повярваха. Всички ли видяха чудото? Всички ли разбраха чудото? Сега, всички ли пиха от виното, което преди това е било вода? Да. И учениците, и неучениците. Обаче, всички ли разбраха за кой да речи тук? Всички ли разбраха, че Исус от Назарет е дошъл да подмени водата на Моисеевия закон с виното на благодата Божия? И че ако закона дойде чрез Моисей, благодата и истината дойде чрез Исуса Христа. Не всички. Не всички. Не всички се умяха да разберат, че Исус идва не да постанови, не да продължи една древна, една стара религия, а да я подмени. Това вече е перспективата на Йоан. Нали? И всички, не всички разбраха, че от тук нататъка всичко, което Христос прави, трябва да бъде пречупено през призмата на сватба, защото за Йоан изкуплението в Христос е сватба. Ние се венчаваме за Него. Затова ставаме всъщност Негова невяста. Точно така. Сега, учениците са Негова невяста. Разбирате ли? Те са верния Израел. Те са изкупените. И сега, знам, че това може малко да ви обърка, защото ние мислим полово за нещата. Сега, аз невяста ли съм на Христа? Аз, Димитър Лучев. А вие, мъже, невяста ли сте? Тоест, аз съм аз като индивид в мъжки род, но събрани заедно, ние сме в женски род. Защо мислите, че възлюбеният ученик лежи на гърдите на учителя си, на последната вечеря? Това е последната прегръдка на невястата. Соня, който е дошъл да й се обещае и да умре за нея, за да й бъде мъж по-зле. И сега, ще ви обясня нещо много интересно. Говорих ви за това, че... За какво ви говорих? Вече съм уморен, разбирате. Така. Не, сега ще зацепя. Така, едно от нещата, които трябва да знаете е следното. Нали, няма да разберете Йоан, ако не разберете свещеническата традиция на Стария Завет. Когато първосвещеника е влизал в Светая Светих, освен всичко останало, там да даде кръв, за да има умилостивение, да има поправене, аз съм и говорил за това много пъти. И това мисля, че вече го разбирате. Сега. Когато първосвещеника влиза в Светая Светих, в негово лице влиза невястата.
за да бъде прегърната от жениха. И всъщност, приемайки първосвещеника, Яхве, небесния жених, прегръща своята невяста. И в този смисъл, в света е свети в деня на умилостивението, възлюбената Израел в лицето на своя първосвещеник лежи на гърдите на Яхве. И сега, в мистичната традиция, ковчега на завета е наричан легло. Където Яхве прави любов с любимата си. И това е обяснено в Песен на песните. Книгата Песен на песните е най-великата тайна на всички тайни Стария Завет. Защото това е нещото, което се случва в света и светих в деня на умилостивението. Когато Яхве прегръща своята невяста в лицето на първосвещеника. Това разбирате ли? Така. Сега, понеже в Израел умилостивилището е познато между свещениците като леглото, където Яхве прегръща своята любима Израел. По-късно в пророците и в частност пророк Езекиил, нека да ви намеря този текст, защото това може да ви звучи много странно и много шантаво. Понеже вижте, ние сме моралистична традиция. И тук погазваме някакви такива газине в една много мътна територия. Пък вижте, ние не гледаме на религията на Израел като нещо свързано с еротика. Или с нежност, или с любов между мъж и жена, и любов между Бог и, любов между Бог и народа му. Песен на песните е първосвещеническа песен и само първосвещениците, които са влизали в Света и Свети, знаят за какво всъщност иде реч. Така, ще ви дам един-два примера, за да ме разберете правилно. Така, намерете Езекиил 16 глава. Само един текст тук да намеря, който ми е важен, защото пак импровизирам, а това е много важен момент, по друго. Така, 16 глава на Езекиил е обвинение към сионската дъщеря, което е Ерусалим и най-вече храма с неговото духовенство. Което е лицето на целия народ. Защото когато първосвещеника влиза в света и свети, той влиза не само като отделна личност, а като личност, която представлява всички останали. Съвкупно. Съборна личност. И така, 16 глава. Езекиил обвинява, между другото Езекиил е свещеник. Не е нужно да ви го напомня. Но ви го напомня. Макар, че не е нужно. Така. Яхве взима едно дете, което е хвърлено, отглежда го и се жени за него. И в момента, в който след като той се оженил, тя вече е пораснала. Такава е притчата. Тя започва да е толкова уверена в хубостта си, че почва да експериментира с други мъже. Това е текста тук. И се казва така, че във всичките си мерзости, това е 22 стих,
Във всичките си мерзости, блудства и не си спомняше за дните на младостта си, когато ти беше гола и непокрита и се валяше в кръвта си. Това е притча за детето, което като се е родило, са казали на бащата, момиче, и той знаете ли какво е казал? Хвърлете, не ми трябва. Защото в древността на хората са им трябвали много повече момчета, отколкото момичета. И всъщност това е притча, в която Яхве говори, че той е намерил Израел и най-вече Ерусалим, като подхвърлено дете, което се валя в кръвта си. То просто е отрязано му е пъпната връв и е подхвърлено в полето. Сега той минава и го вижда. И го взима, смилява се над него. Къпе го, отглежда го и в момента, в който то става пълнолетно, той се жени за нея. И от тук нататък. Той дава накити, той дава злато и тя почва вече да хитрува и да блудства, да му изневерява с други мъже. И се казва така, 23 стих. И след всички тия злини, горкоти, каза Господ Йова, си съгради и блудилище и си направи на всяка улица оброчище. Сега, кое е блудилището? Блудилището е храмът. Блудилището е храмът. Така. Това е казано в... Не е ясно, но индиректно се подразбира 39 стих. Ще те предам в ръката им на тези любовници, на вавилонците в случая, и те ще съборят блудилището ти. Знаете ли какво е блудилище? Не. Публичен дом. Така, това е мястото, на което проститутката приема хората, които ще спът с нея и които ще дадат пари за тези сексуални услуги. Един свещеник нарича святото място, на което Яхве е прегръщал любимата си, блудилище. Защото на същото легло, на което тя е била с мъжа си, сега е с любовниците си. И това място е наречено блудилище. Вертеп, как да ви кажа, публичен дом. Да. Това е много страшно. И нали разбирате, че в един публичен дом главното място на действие е легло. Нали? И сега, още един текст. 23-та глава на Езекиил. Ако за нея става въпрос, аз ще видим. Аз чета нещо друго, извинявам се. Секунда. 23:17. Така, 17 стих. И вавилонците дойдоха при нея в любовното ложе и я оскверниха с блудството си. Тя се оскверни с тях и душата й се отврати от тях. Кое е любовното й ложе? Леглото. Кое е леглото? Света е светих. И само от равинска традиция знаем, че всъщност двата херовима върху капака са мъжки и женски, които се прегръщат. Казва се, докосват се с крилата си. Само че това е интимна прегръдка, което изразява любовта на Яхве към Израел. И това, че когато първосвещеника отива за да разлее кръвта на умилостивението, Яхве пак ги прегръща като своя жена. И всъщност пророците и свещениците, особено свещениците, знаят това нещо. Разбирате ли? И говорят за това, че леглото на Яхве, който е брачният партньор на Израел, е станало блудилище. Станало е легло на прелюбодейство, където всъщност влизащия първосвещеник
се е заигравал с чужди богове, той е служил на чужди богове и извън Светая Светих той е прелюбодействал и влизайки в Светая Светих той внася нечистотата си. Това е критика към осквернения храм. Разбирате ли? Да, интересно е, че единствено в Евангелието на Йоан имаме идеята, че имаме един ученик, връщам се пак към идеята, защо говорим въобще за това. Имаме един ученик, който е възлюбен ученик и той е легнал на гърдите на учителя. Което моментално означава, че понеже леглото на храма е осквернено, понеже там се блудства с други богове и с чужди империи, с Рим в случая, по-късно храма ще бъде наречен блудница от самия Йоан, великата блудница, ама тя си има легло тая блудница. И леглото е Светая Светих в храма. На високо място, където е построила блудилището си, както казва Езекиил. Та всъщност, горницата, горната стая, където Христос раздава Господната вечера, се установява новата Светая Светих. Където верния Израел, невястата, може да легне отново на гърдите на Яхве. Разбирате ли? Така че от тук нататък, това е много важен момент, концентрирайте се, знам, че сте уморени, но моментът е изключително важен. Това, което извършваме на Господната трапеза, е абсолютно аналогично на това, което от първосвещеника е правил Светая Светих в деня на умилостивението. Просто в Христос вече имаме Светая Светих извън Светая Светих. Това е. И то не на едно място, а навсякъде, където има дарове и навсякъде, където заветния народ, любимата невястата, ще легне на гърдите на Спасителя. И разбирате, че особено в Евангелието по Йоан с тези идеи изключително много се играе. Невястата, жениха, това е вградено още в самото начало от Евангелието на Йоан. Така, връщам се към по-земните и по-разбираемите неща. Така, седем чудеса, които всъщност са знамени. Чудеса са за невярващите или за всички, знамения са само за последвали. Това се още се в първата част на... От първа до 12-та глава имаме, да, имаме този фрагмент. Аз какво ви казах от първа до 12? До 12 всъщност. 12, да. Книга на знаменията всъщност. Говорим за... Да, този текст е познат като книга на знаменията. А от 13 до последната глава, 20 и коя беше и... Втора. И първа. Аз измислих още една глава. До 21 глава имаме книга на славата. Която всъщност представлява една много-много дълга реч, която Христос започва след като е завършил Господната вечеря. 13 глава започва и като стана от вечерята, нали, знайки, че времето му да премине от този свят към Отец е дошло, възлюби онези, които имаше света, ги възлюби до край. И оттам започва една реч, в която Христос казва великите истини за себе си и Отец, за себе си и Светия Дух, който скоро ще дойде. И тази реч продължава до момента на неговия арест, разпятие и възкресение. Така, нещо, което е интересно за Евангелието по Йоан, е това, че в Евангелието на Йоан, например, Христос никога не освобождава хора от демони. Няма такъв момент. Там няма демони, всъщност. Служението на Христос започва с едно много чудновато нещо,
превръщането на вино в, на вода в вино, и завършва с нещо много чудновато, което другите евангелисти пропускат. Възкресението на Лазар. Така, в същото време Христос, освен 7 чудеса, изказва много известните в Евангелието «Аз съм». Седем «Аз съм», които пак ще ги оставя сами да си ги намерите. Аз съм светлината на света, аз съм вратата, аз съм истинския пастир, аз съм хляба, който слезва на небето, път на истината, живота, аз съм лозата. Намерете си. Но това, което трябва да знаете, е, че почти всичко, което Христос казва, свързано с идеята, че Той е свързано с храма и това, което се е случвало там. С храмовия живот. Както и с възстановяването на Давидовата династия, ако така мога да кажа. С управлението на Давид. Исус е Давидовия цар и всъщност интересно е, че освен това, че в това Евангелие той казва «Аз съм», което моментално означава, че според Йоан Исус е самия Яхве. Ако искате да знаете повече, елате на втория семинар по Евангелието на Йоан на 5 декември, Стара Загора. Те неща ще ги обяснявам, те са много интересни. Исус не е пратеник на Яхве, не е син на Яхве, Исус е Яхве. Яхве в плът. И тази теза, тя се защитава много интересно в цялото Евангелие. Например, в пета глава на книгата на Евангелието по Йоан, когато говори с фарисеите, Исус казва на фарисеите, говори за Бог, и казва така: «Отец ми, нито сте го виждали, нито някога сте чували гласа». Което означава, че ако те някога са виждали нещо и някога са чували нечий глас, това е гласа на Яхве. И в този смисъл, Яхве не може да е отец, Яхве е син. И това е така и в Стария Завет. Така, затова мисля, че съм ви говорил, не е нужда да се преповтарям, но оттам нататък всъщност разбирате защо ранната църква много бързо е схванала, че Исус трябва да се нарича Господ. По логиката, по която Яхве в Стария Завет е наричан Господ. И забележете, например, Павел никога не казва Господ Отец или Бог Исус Христос. Той казва Отец, Бог Отец, Отец на нашия Господ Исус Христос. И в този смисъл, Отец на едно място в края на посланието му към Тимотей, Павел го нарича Господар над господарстващите и цар над царуващите, но никъде Отец не е наречен Господ. И никъде Исус не е наречен Бог. Защо? Това е направо така да се разбере, че в Стария Завет онзи, който е бил наричан Господ Бог, Яхве, е Сина Божий, а не Неговия Отец. Но за това сега няма време да ви говоря. Отново, според Йоан, Исус е въплъщението на Яхве, самия Яхве в плът. Седемте аз съм категорично го демонстрира това нещо. Всъщност, разговора започва с Моисей, трета глава от Изход, където Моисей пита как ти е името. Нали? Той казва, аз съм този, който съм. Той казва, сега ще ти кажа, че съм, ама какво точно съм, ще ти кажа 1400 години по-късно. Нали? И всъщност, той започва с аз съм, този, който е. Обаче в Евангелието на Йоан пояснява какво точно е, кой точно е. Но вече е въплатил си. Нали? И в този смисъл Моисей е първия апостол на Яхве.
Той е 13-ти апостол. Разбирате ли? Отзад напред. Тоест, Моисей е първи ученик на Исус. Той е първият, който му е казано как да благовести и какво да каже на Божия народ, преди Исус да извика своите 12 апостола и те да извършат мисията на Израел. Това е логиката на Евангелието. Тоест, според Евангелието на Йоан, Исус е Яхве в плът. Той е дошъл да спаси народа си. И затова в Евангелието на Йоан имаме такива, как да кажа, например, имаме такава ситуация, в която Исус твърди, това е края на пета глава на Йоан, че когато Исус, когато Моисей е писал, той е писал за него. Моисей за мен е писан. Само че аз пак подчертавам, може би се повтарям, защото говоря на много места, много формати и вече губя дира къде какво съм казал. Когато Исус казва Моисей за мен е писан, много важно е да се разбере, че Моисей не е писал метафорично за него. Тоест, Исус не е жезъл на Моисей. Исус не е манната, която слиза от небето. Исус не е канарата, от която изтича вода. Това са алегории, които също сочат към Исус. Но той там не е в личност. Той там е загатнат. Когато Исус твърди, че Моисей за него е писал, той има в предвид, че Моисей имал среща със самия него. И че ако някой си е говорил с Моисей на планината, лице в лице, това е самия той. За него става. И това става безкрайно категорично ясно в единствения текст, който е запомнен от Йоан, свързан с видението на пророк Исаия. Това е 12-та глава на Евангелието по Йоан. В момента, в който Христос влиза в Йерусалим. Само да ви обясня контекста. Христос влиза в Йерусалим. Това е някакво чудо. Всички го виждат да язди на магари и така нататък. Обаче не всеки вижда знамението. Не всеки разбира, че това е самия Яхве, който влиза в Светия град. Аз съм. Така. Не всеки вижда, че Яхве е яхнал магарето и влиза в храма си. Защото всички очакват идването на Яхве в храма. Всички. Но те не разбират, че сега Яхве идва в тялото на Исус от Назарет, който е седнал на магаре и язди към Ерусалим. И между другото, той минава през източната порта, откъдето евреите са очаквали да се върне Яхве. Ако четете 9 до 11 глава от книгата на пророк Езекиил, ще разберете, че благодата на Яхве излиза от източната порта. И след това от 40 до края на книгата на пророк Езекиил, се казва, че славата на Яхве ще се върне в новопостроения храм отново от източната порта. Защото храма е четириъгълен и той има три порти. Северна, източна и южна. Така, Яхве ще се върне, славата на Яхве ще се върне откъдето излезла. От изток. Защо от изток? Защото първо това е изгреве на слънцето, което винаги е символизирало силата на Яхве и живота, който той дава на цялото творение. Второ, защото в момента, в който излиза във видението на Езекиил, то отива на изток към Вавилон, където са първите пленници, за да бъде с тях. И изоставя Иерусалим. Така, само една вметка за онези, които не са били в първата част на изследването на Йоан през лятото и които може би няма да бъдат и във втората част. Да ви кажа следното. Това не е записано, но равините по равински спомен считат, че когато силата на Яхве, славата на Яхве е излязла от храма, тя е била като облак, подобно на Моисей в пустинята, когато се е срещал с Бога, облак е идвал над скинията. Сещате се за това, нали? Така.
След това, облака идва, когато Соломон посвещава, стига да облак идва, когато Моисей т.е. когато Соломон посвещава храма. Нали? Та всъщност, славата на Яхве излиза, стои първо на портата, източната порта на храма и чака покаяние. Няма покаяние. Отива на Елионския храм. И стои там 3 години и половина. 3 години и половина. Толкова трае земното служение на Христос, според Евангелието на Матей. И всъщност, според всички евангелисти, славата Господна, самия Яхве, се въздига обратно в небето и се отнема от народа след 3 години и половина. От Елионския храм. Та, въпросът е такъв, че когато Христос влиза в Ерусалим, той влиза през източната порта, което е много важно знамение за юдеите, обаче не всеки разбира за какво става въпрос. И всъщност Йоан вплита един стар текст, познат от Стария Завет, за да обясни защо всъщност, какво всъщност се случва. И той всъщност обяснява следното. Че това, което се случва сега, неспособността на хората да видят, че Яхве идва в Ерусалим от изток и се връща в града си, се случва по същия начин, по който всъщност Господ казва на Исаия, че хората в неговото поколение имат очи, но не виждат, имат уши, но не чуват. И този текст е споменат. Той всъщност е 40-я стих на 12-та глава. Ослепило е очите им, е закоравило сърцата им, да не би с очи да видят и със сърца да разберат, да, да се обърнат и да ги изцелят. Това е цитат от Септуагинта, затова е малко по-различен. Ако отворите 6-та глава на Исаия, се казва следното. Това е цитат от Исаия 6-та глава. 5-10. Я не го прочети. Аз препратката ви дай сам. Хитър си ти, хитър. По лесния начин си разрешава. Така. Сега, важно е да разберем кога се казва тези думи в книгата на Исаия. 10-я стих е тук. Направи да затластее сърцето на този народ, направи да оглушеят ушите им и затвори очите им, да не би да видят с очите си и да чуят с ушите си, да разберат със сърцето си и да се обърнат, та да се изцелят. Сега, кой го казва това нещо на Исаия? Кой говори тук? Яхве. Яхве, да. Сега, вижте как започва 6-та глава. В годината, когато умря цар Озия, видя Господа, Адонай, което е заместителя на името Яхве, седнал на висок и издигнат престола и полите му изпълваха храма. Тоест, това е видение за Светая Светих, какво стои зад завесата. Яхве стои в славата си, в своя храм в Ерусалим. Само че това го вижда пророка, но не и останалите. Те имат очи, но не виждат, имат уши, но не чуват. И затова всичко, което Исаия ще каже от тук, се чува, но не се чува. Вижда се, но не се вижда. Така, това, което той ще направи, е чудо и те ще го видят с очите си, но няма да видят знамението, което е зад видимото чудо. И сега, всъщност, Йоан, повтаряйки този текст, твърди, че това Исаия каза, защото видя славата му и говори за него. За кой него? За Исус от Назарет. Разбира се, Исус от Назарет е това, което е родила Мария. Но в чудото Исус стои знамение, Сина Божий. Той е вътре. И фактически, онзи, който влиза в Ерусалим, е самия Яхве в плът
И народа го вижда, но не го вижда. Чува го, но не го чува. За мен обаче е важно да разберете, че според Йоан, онзи, който Исаия е видял на престола, е самия Син Божий, който сега е дошъл като човек. С това ще завърша. 12 глава. Влизането на Исус в Ерусалим. Описано е с детайли от Йоан и от другите евангелисти. Това е момент, който не е пропуснат в четирите евангелия. Триумфалното влизане на Исус в Ерусалим. Единствено в евангелието на Йоан обаче е казано следното. Това е много важен елемент. При влизането на Исус в Ерусалим, в края на Неговото публично служение и в началото на Страстната седмица, на Неговите страдания, в 12 стих на 12 глава надолу се казва следното. На другия ден едно голямо множество, което беше дошло на празника, като чуха, че Исус идъл в Ерусалим, взеха палмови клонки и излязоха да го посрещнат, викайки Осанна, благословен, който иде в Господното име, Израилевият цар. Но не, които ще дойдат на 5 декември да слушат втората част на Евангелието по Йоан, ще дам безкрайно повече детайли, но за тези, които няма да дойдат, ще кажа следното. Защо според вас Йоан записва нещо, което другите не са записали, а именно, че след като са взели палмови клони, хората от града излязоха, за да го посрещнат. Не можеха ли да си стоят в града и да го чакат той да влезе в града? Ами по протокол, посрещане на цар не става по този начин. Това е свързано с култура. Древната култура, когато царя се връща победител от бойното поле, целият град излиза, за да го посрещне. И всъщност той пръв трябва да влезе в града си. След което да мине по централната улица и да влезе в храма си, където трябва да принесе жертва. Сега, нека да ви кажа. Това може да ви гръмне, но е така. Това е репетиция за грабване. В което при идването на царя, при завръщането на царя, църквата му ще бъде грабната. Ще излезе извън света, за да го посрещне. Това е дума, която Павел използва в единствения текст, който говори за грабване. Първо солнце. Казва се, ще бъдем грабнати на облаци. Защо? За да го посрещне. А по принцип се посреща онзи, който е тръгнал да идва. Тоест, ако ние сме тръгнали при него, за да бъдем с него, той ще ни посрещне. Ние ще го посрещнеме, ако той тръгва да идва при нас. Такава е логиката. И сега, по същия начин, по който в триумфалното влизане на Христос в Ерусалим, народа излиза, за да го посрещне с палмови клонки, защото той е идещия цар и той идва победител, Лазар е зад него, нали? Извадил е човек от смъртта, пленил е плен и той отива към храма си. Нали? Народа след това може да влезе с него. По същата логика, църквата остава с убеждението, че при славното явление на Христос, Христос ще се върне като цар-победител и църквата ще бъде грабната, за да го посрещне. И ще се върне вече с него, като част от неговата армия, която ще влезе в битка, в конфликт с силите на този свят. Така че, Евангелието на Йоан ни дава матрицата. Дава ни да разберем по какъв начин ще се случи края. И забележете, че всъщност възкресението на Лазар е ден преди това излизане на хората от града. Христос възкресява Лазар в 11 глава и 12 глава започва с на следващия ден той влиза в Ерусалим и се случва това излизане. Защо? Защото при явлението на Христос мъртвите ще възкръснат първи, а след това тия, които са живи, ще бъдат грабнати. За да се обединят около царя, който се завръща. Това е надеждата на църквата, която след това с големи подробности е разказана в Откровението на Йоан.